Ами, питахте ме какво мислиш за приятелите си и видео отговор. Ами, аз мисля, че приятелите си, че, че приятелите са ми едни прекрасни хора и аз имам голям късмет, че ги познавам и че са ми приятели, естествено. Те са толкова всеотдайни, милички, добрички, ам, постоянно усмихнати и много си ги обичкам и просто човек може да има късмета, че ги познава. Те са едни прекрасни хора. И аз съм и много благодарна на всичките, защото понякога не знам как да постъпя. И те ми дават съвети, когато сама изпатя от грешките си. Те не ми надуват главата си сред си, като казах ти, но ти не разбираш от дума алба, а ми дават едно рамо, на което мога да поплача и да си кажа всичко. Пред приятелите си съм 100% истинска и това харесвам в тях, защото те ме приемат такава каквато съм, а не такава каквато другите искат да бъда. Приемат ме истинска и това най-много ми харесва в тях. За тях съм готова на всичко. Не за всички приятели, но особено за най-добрите, тези, които постоянно ми се доказват и винаги са били до мен, независимо какво преживявам. С тях абсолютно всичко се преживява по-лесно. Те винаги намират ам, забавната страна на някоя тъжна. Да я знам, тъжна ли как да кажа, на някаква тъжна случка. Тъжна ще потребя. Ам, Много ги харесвам и като хора и се радвам, че съм приятели и много ги ценя и съм готова на всичко за тях и искам да го знаят. Обичам ви!